Сега, без училищен звънец, така ще премине първия учебен ден в село Столетово. Причината преди повече от 10 години училището било закрито, защото вече нямало достатъчно деца. Ми сме виждали такива тънещи в разруха сгради на бивши училища, но жителите на това конкретно село се обединили, ремонтирали се го и са го превърнали в културен, развлекателен и даже спортен център. Всичко това са собствени средства. Сега обаче имат вече нужда от малко чужда помощ. Репортажа е на Ева Костова и оператора Андрей Стоилов. Заключено между Стара планина и Средна гора, в близост до Розовата долина и река Стряма, се е сгушило село. Някога в селото, кръстено на генерал Столетов, живеели 1200 души. Днес от тях са останали 750, намалели и децата. И през 2008 местното училище затворило врати. Мирослав Колев е кмет на Столетово. В селското училище някога учил и той. Да стои затворено била гледка непосилна и за него, и за всички останали. Така, преди няколко години запретнали ръкави и измислили как училището да не рухне. Намираме се в двора на бившето училище. Тук е игрището, в което и днес децата на Столетово играят, а сега ще влезнем им през централния вход. В началото сме сложили снимки от историята на селото, стари снимки от всичко това, което се е случвало в миналото. Здравейте, деца! Какво правите днес? Декорации от природни материали за базара. Добре, много са хубави. Намираме се в стаята с мендерите, огнището, стария стан, чекръка. Стаята, която е разположена етнографската сбирка на селото, благодарение на жителите, които предоставиха всичко това, което виждате тук. След няколко козметични ремонта, които направили сами, освен своеобразен музей, жителите на Столетово възстановили автентичния вид и на една от класните стаи. Направили малка импровизирана фитнес зала, помещение за тенис на маса, бокс и други игри. Създали и център за работа с деца. Имате ли синьо? Синьо. Синьо? Да. Много малко. Ще стигнем. Да. От всичките над 70 години живот на училището, през 21 от тях Гергана Тодорова била директор. Казва, че заради него плакала два пъти. Когато го затворили, макар и вече пенсионирана, и когато свалили табелата над входа. Аз съм родена тук. Тук ми е бил първият учебен ден. Класовете бяха пак 4, обаче бяхме по 23, 24, 25 деца. След това почнаха да намаляват. До 2008, когато останали не повече от 40 деца. И въпреки подписката, събрана от местните, разказвани последният директор на училището Кристина Ненова, не успели да го спасят. Прогресивно намаляваха, то това си демографски проблем. И в началото, когато започнаха така, нали, да намаляват, имахме слети паралелки. Но това продължи само няколко години. Училището затворило, но животът му продължил. Когато минаваш по край едно училище и гледа се едно е някакъв череп, прозорците разбити, дюшумето изгорено, всичко картите навън по двора. Нашето училище не преживя. Той е ужас. И си го запазихме. За което аз много съм щастлива. Ученик в последния випуск на Столетово днес Любомир е секретар в читалището. И един от бранителите на идеята старото училище да не бъде разграбено и разрушено. Кампанията по набиране на средства за спешен ремонт на покрива е най-важната му задача. И единствен начин хората от селото да поемат към мечтата си. За един истински модерен културен център. Какъвто друг подобен в България не са чували да има. Събраната сума до този момент е около 13 000. Увите средства са недостатъчни. Ако някой би искал да помогне, било то с материали строителни за поправяне на покрива, с финансови средства, може да се свържи с нас. Хора от моята възраст и най-вече по-младите, които сте се запазили още в селата, направете като нашите младежи, намерете вашето училище да влезе в някаква полза на селото, да го запазите. Училището е прозорица на едно село. Към света. За здраве, България!
Ева Костова. Всъщност училището е прозореца на едно общество. И част от живота не само на тези герои, не само в годините, в които са били ученици, както видяхме в този репортаж на Ева Костова.